Защо българинът е най-големият хейтър на планетата? И историята за моето преживяване с него. Нека спомена, че не всички сме такива, просто коментирам общата картинка. Аз отбелязвам два най-големи проблема. Първият е, че той често е некомпетентен и оставете това. Той не си проверява информацията и започва да коментира без да се притеснява, че ще се изложи. А вторият е, че преведът на някой успешен или не дай си Боже щастлив, трябва задължително да го смъкне или да оправдае трудът му с външни фактори, като най-често пари. Накратко и за моето преживяване с него. Преди ден споделих, че съм си патентовала продукт и се започна едно коментиране, как това не съм го измислила аз, как са го виждали на други места. Ето тук ще ви прикача снимка на продуктовата скица, четете, разглеждайте и търсете, няма да намерите такъв продукт. Ето тук ще ви прикача и снимки на продукти, които най-вероятно ви заблуждават и аз осъзнавам, че вие изобщо не сте схванали концепцията. Запомнете, че дори едно нещо да липсва, например като тук стойката или пък ето тук мечето е сложено на самата стойка, то изобщо не се върти в балона, това са съвсем различни продукти. А да не говорим за хората, които не знаят разликата между патент, търговска марка и промишлен дизайн, това е съвсем друга тема. И сега, моят съвет към масовият българин. Не е проблем да си некомпетентен. Няма как да знаем цялата информация на този свят. Но трябва да си я проверяваме преди да коментираме. И също ще ви пожелая да сте по-усмихнати, по-щастливи. Това ще ви позволи да отворите сърцата си и да се радвате на чуждия труд и успехи. А сега за тези от вас, които се чудят откъде могат пък да се закупят този продукт, ето тук ще ви оставя онлайн магазинът ми, от който можете да поръчате.